Здравейте хора, аз съм за гейминг на Clash Royale и други игри, разбира се, но сега аз ще играя Clash Royale, разбира се. Влезте в този клан на Lions BG, но преди да играем, да представя с ко-лидера, който днес вече не е лидер, ко-лидер. Да се представи, моля. Аз съм XX Shadow Gaming XX, който ме гледа и слуша този канал в моя YouTube канал ще го има. Ако тя не съм да ме лида, да знаете, аз съм приятел на този човек. Да. Бях лидер, но ме демоднаха. Да, демодна го една маги, която е лидера. Един дето няма нито донети, не събира за клан честа, беше просто безработен. Да, тъпана. Преди броени секунди, минути, той отвори 10 клан чест и можеше да има за малко легендари, но за жалост нямаш легендари. Късмет, да, нямаш късмет. И вижте ми декати, Бейби Драгън, Принц, Миньон хордове, Миньонс, Уизард, Скелетен армия, Гоблин Барел и Уич. Музиката ни е била представена от него и сега може да играем, ако иска. Вече няма Draft Challenge. Окей, аре да играем. Обикновена битка. Аре, ще играем една обикновена битка с XX Shadow Gaming. Къде ме заредил, бе? Така. Почвам да! Почвам. Човек. What the fuck, шо? Не си избъгна. What the fuck? 4! И моят дракон е четвърти лео. Защото това тук са се така гретници. Разбрах. Моля те, фари спиричето. Смазама, човек. Аре, пусни пак музиката. Не да лог сега ми пускаш като паздяра, бас паздяра, човек. Ти губиш. Аз ли? Ще видим кой губил. Майка ти. Чек майка ти. Честно така, майка ти. Аре. Не забравяй. Ти имаш факъня. Гоблин. Лекше съм. Какво ще кажеш? Не бъде сега и пускаш като педара, като тапанарас пък. Ти виж ли барберите са страхотни? Цезура. Искам цезура. Да, страхотни са скапаните ти елити барберите. Ама аз ще ги спрахте дарми! Да са летни. Аз пък ще ги спра с Бебе Драгон. Бебе Дракон, да. Факълното Бебе Дракон. Бебе си! Още Бебе! Още кодо Бебе! Ай, болят за Уизард! Факъл! Together, and busy all together, and know about love. Чек ти лаби. Ко се лъжим? Някакво си. Изсуши си дълга. What the fuck, чек, прибима. Найс. Прибима, чек. Това беше супер гадната битка. Загубих. Сменяме се обстановката. Е доста удобно. Бързо. Ари. Да.
Снимката. Сега. Не, Уизърд. Много гаден дек има. Нека не ти е гаден, само части. Ами Уичи Бейби Драгон, примерно. Пък принц и Бейби Ичко Ти спира. само преби... човек. Подълг няма. Мой трябваше за Гоблин Барел. Не, Уиче. Пас факърче. Брат, аз 100% мисля, че ще ме биш. Моята, че ще ме биш. Това никой няма заради това. Стила е супер. Не си Не факт е. Ах, то като гоблин. Тя факт преди че са много. Ние двамата ни помня. Да, бил към централното, кой изведнъж отклонява. Но овертайм много. This night is not forever. Така. Да. Няма ли да ме биш? Нали? Помежду другото гласа на аз пускам един. Да мога да го пусна. Мислиш ли, че? Фака! Не фака, няма Уизърд това, бе! Ама аз съм си блокирала, бе. Как не успя да цепни един път? Да цепи един път. Трудно ми е да играя на лаптоп, човек, ама... Биш направо. Баф, нубла съм. Абе не съм, но как съм стигнал до... Не мога да цъкна Бейби Драгон на снимка. Да. Може. Хайде. Бияте тук те презмазах направо. Да, но нищо ма направи. Играй по меко е! Колко млеко искаш, бе? Браво! Ами аз съм осмалена. Я направи един батъл, сам не може да гледаш. Добре, хора, сега... Окей. Добре, хора, това беше от епизода на и Welcome to my channel и Фернан Торес, който е любим футболист. Тази ви харесва. Ако е така, абонирайте се, лайк и да се абонирате за Shadow Gaming. И до следващото видео.